В днешната класация на INEX ви представяме нашите топ 5 продукта, без които като свикнеш и не можеш да живееш в банята. На първо място, омръзнало ли ви е да чакате топлата вода твърде дълго? Или да я пуснете и да се изкъпете с вряла вода и съответно да се притеснявате, че децата няма да настроят правилната температура за тях? Ние имаме решение. Термостатен смесител за душ. Винаги може да настроите правилната температура и децата, когато влязат, само натискат едно копче и се къпат винаги с температура, която им харесва. Искате по-добра хигиена за вашата тоалетна? Предлагаме ви римлес тоалетна чиния. Безринговите тоалетни чинии не задържат мръсотия и бактерии, а и по-лесно се почистват само с едно движение. Топ 3 в нашата класация е хигиенен смесител. Набира все по-голяма популярност заради мултифункционалното му приложение. С него може да измиете тоалетната, лична хигиена, цялото пространство, домашни любимци и за каквото друго още се сетите. Не се виждате, защото огледалото ви се е изпотило след топъл душ. Огледало с нагревател против изпотяване. И не на последно място в нашата топ 5 класация – умен и напълно безшумен вентилатор, който разполага с сензори за светлина, сензор за влага, сензор за миризми, има функция за проветряване и най-хубавото е, че знае кога спите и се включва на абсолютно тих режим. Работи ли? Чува се? Не се чува. Вентилатор Pax. Днес ви даваме бонус, още един, шести продукт, без който не можете в банята. Телевизор.